Върнах се все пак и в топ 10. Това са мачовете, които според мен очевидно можем да наблегнем като играчи. Тук идва и въпроса, време ли е за Исак? Карлето Пуйол ми беше звъннал, вика, тук имам някакъв нападател, изходящите най-много... И какво? След рекордно постижение до момента през този сезон ще спадна ли пак на обратно? Несъмнено. Два кръга по-късно, отново сме си в нашото ъгълче, само че този път имаме звук. Време на пауза, защото Карлето Пуйол ми беше звъннал, вика, тук имам някакъв нападател, Майкъл, ако можеш да дойдеш да помогнеш там за някакъв матч, викам, да бе, естествено, викам, кой е то Майкъл? Да, какво съм облякал, да не обсъждаме. Да кажем, че изгубен бас и просто това горнище не е мое. Тураме си достоверните очила. Абонирайте се за канала. Тия снимки са от благотворителния матч в Лисабон, който мина преди няколко дни. Имам ексклузивен материал, така че следващите две видеа, които предстоят, са с материали от легенди от световния и португалски футбол. Да видим реално как така аджеба стигнах до 1700 в България и около 660 000 в тотал класиране. Както и какво предстои за следващите кръгове. И време ли е в крайна сметка за то трипъл кептън, защото Man City все пак играят с Бърнли. Game Week 5, 62 точки от моя отбор при средни 42 и най-високи 112. Трябва съм честен, дори не го очаквах. Естествено, от кълта ми измъкна капитана ми, Райндърс. Малко съм озадачен относно хората как се отнасят с Райндърс, след като виждаме как играе в Манчестър Сити още от подготовката. Но това, което е най-ясно, наблегнал съм на, или по-скоро бонусите, които имам са от Defensive Contribution в тримата ми в защита. Кудус, който ме измъкна с някакви точки в края на матча, и Ndiaye, който очудващо успя да допринесе. Хората, които най-много точки ми донесоха, естествено са Райндърс и Холанд. Гьокеръш, ако трябва да съм честен, не съм сигурен дали още ще се оправи в Арсенал, но единствената грешка, която може би допуснах, която честно си кажа, не бях много сигурен дали си заслужаваш или не, именно Дубравка да играе с Викарио. Сега имам два безплатни трансфера и ще ви покажа след малко колко милиона и какво мисля да направя за следващия кръг. А всъщност, след тия 62 точки, overall точките ми до момента след 5 кръга 301, overall ранка ми е топ 660 000, което бих казал, че съм доволен, имайки предвид, че имаме около близо 12 милиона играчи, от които 500 000 със сигурност до момента поне да са неактивни, или да не преувеличавам на 200 000 на този етап, е доста добре. Това, което аз съм много доволен, че от всичките мисля 12 или 13 хиляди играчи в България на фентези, влизам в топ 1700. 1725 да бъдем точни. Сега да видим в лигата, която си имаме какво се случва и как се е променило класирането. Стойко Стойков, доста познато има от преди няколко кръга, и отбора му Аврио, който в този кръг е направил 51 точки. Наистина ми е супер чудно това с двойна или тройна защита и вратар от един и същи отбор. В случая му се отплати с Борнемут, но доста измъчен матч. Момчето беше на студио, мислех си, че това ще избие рибата за деня. Капитан Салах, който отново има някакъв гол contribution, ако трябва да съм честен, в този мач най-накрая имаше някакъв значителен принос към отбора си. Допреди това само миришеше топката общо взето. Наличието на Екитике и Матета, за Екитике със сигурно ще трябва да се мисли. Най-много направените изходящи трансфери от менеджери в фентазито. Тук идва и въпроса, време ли е за Исак, но това ще го видим малко по-натам също. И общо взето пейката, която разбирам го, че по-скоро не е имал толкова съществен избор, въпреки че Джет Спенс, ако трябва да съм честен, или Викарио, бих им се доверил също. Върнах се все пак и в топ 10. То не съм се върнал, ми се появих, защото не съм бил никога. Но съм топ 5, въпреки че ако трябва да съм честен, между мене и четвъртия, който направи най-много точки, а именно Адриан Петков с отбора му Шурданица или каквото е. Имаме 12 точки разлика, докато от 5 до общо взето 10 и надолу местата са малко по-близки. Най-много точки за кръга от нашето първенство. Тук е кода, между другото, над мене. Знаете, че трябва да влизате да се цъкаме заедно. 77 точки, 15 над мен. Реално от стартовите му 11 мисля, че се справят доста добре. Доста добра комбинация направо от гледна точка на защитните петима. Нико Уилямс най-накрая има някакъв contribution. Помогна след гола и равенството срещу Бърнли, бонус точките, които е получил. Там нататък имаш Холанд и Райндърс. Капитанската лента не я коментирам. Предполагам, че има супер много менеджери, които продължават да слагат Уоткинс капитан и да залагат
правят на Астън Вила и те само дънат, като изключим, че сега в евротурнирите най-накрая записаха победа, но Уоткинс отново не успя да се разпише. Но така или иначе с бенч буста се е справил много добре и си е спасил, вързал си е гащите, така да го кажем. Та след като видяхме реално първо място отбора на Стойко Стойков, четвърто място е момчето с Шурданица и най-много точки след бенч буст, доста адекватен бенч буст. Прегледах отборите на всички останали хора в лигата. Правим впечатление, че Райндърс бива поставен на скамейка. Малко ми е странно. Да, в FPL до момента не допринася супер много точки, но той е супер офанзивен. Той реално е хем един от сигурните стартиращи до момента във Висшата лига, защото сега те първа почти евротурнирите и Пеп със сигурност пак ще измисли някоя глупост. Мога да го върни на бека, както обича да си прави. Той затова и Матеуш Нунеш в FIFA 26 е бек, което и той самия не го приема. Си мисля, че Райндърс и Фолдън, топ двамата, които трябва да се бутат специално от Манчестър Сити, като изключим, че Мармуш и Ширки са контузени на този етап, защото Ширки и сега, говорейки за трансфери и предстоящия кръг или предстоящите два кръга, защото след това вече идва втората пауза на националните, след която мисля да се възползвам от wildcard, така или иначе поне да си го ползвам, или ще видя как ще наместя, ако отбора ми върви добре. Исак, който записа първи минути и първи гол, и сега срещу Палас най-вероятно ще започне от първата минута, ролята му там да видим, и Букайо, който се върна срещу Сити. Букайо е един топ диференшъл, смея да твърдя. Цената му е окей, 9,8, така че мисля си може да се помисли да се вкара обратно в съставите. И гледайки спрямо програмата, която имаме от 6-тия кръг, започвайки в събота, времето, до което имаме да наредим отборите е 1 часа местно време. Общо взето, очевидно избор е Ман Сити, заради матча, който ще имат с Бърли, но Бърли не са лоши. Другото ни е Лийдс Борнемут, Форест Съндърланд би била възможност и Спърс Увърхемптън. Това са мачовете, които според мен очевидно можем да наблегнем като играчи. На този етап от Борнемут семейно мисля, че е очевиден избор. Той е най-въвличания в нападение в завършващата фаза. Еван Нилсън също присъства там и бих включил Сенеси. Говорейки за Манчестър Сити, както вече загатнах, Холанд. Тук може да отдачим момент за трипъл кептън и очевиден избор, но ми се иска да прегледам и малко по-дългосрочно програмата, както направихме и преди началото на първенството. От нататък Фолдън, Райндърс, това са очевидните избори. От страна вратар за мен Донарума е доста сигурен човек, който хем би имал defensive contributions, хем би имал суха мрежа, защото е Форест Съндърланд. Форест играят страхотно при Анже, но все още без резултат. Съндърланд от друга страна са супер агресивни, играят супер компактно и супер внимателно. В принцип този матч ми е малко нож две острията. Нова роля има и Морган Гибс Уайт. Може да се пробва Луд, Крис Луд или Нико Уилямс. Спърс Увърхемптън. За мен това е матча, от който трябва да се възползваме най-много. Аз си държа Кудус от началото на първенството. Той очевидно е най-конвертиралия до момента от Спърс. Очаквам суха мрежа. Освен това, Спърс дългосрочно също изглежда доста добре, защото следващия матч пък е с Лийдс. Един въпросителен матч е Евертън Уест Хем. Евертън, Ндяй или Грилиш биха били доста добра опция. И реално, гледайки краткосрочно и дългосрочно, това, което виждаме е Fixture Difficulty Rating или общо взето предстоящата програма на отборите спрямо трудността на техните противници. Така че, съдейки по това, което предстои, по-скоро фокусът би паднал над Спърс, естествено, не съм подкупен, и над Борнемут относно програмата. Общо взето всеки, който играе срещу Увърхемптън, Съндърланд не би ги подценил, или също, но все пак са от отборите, които не се справят толкова добре, заедно с Бърнли, са от отборите, срещу които може да се играе. Астън Вила е картицата. И относно трансфери и това, което аз бих направил спрямо моя бюджет и отбор, защото там съм малко шах. Може би никога не ми се е случвало. До сега първите кръгове се биех по един трансфер, се адаптирах, Екитике го махнах последния момент, взех Гьокереш, който що го да отплаща, Керкес ме дъни, бях с Куня, той се контузи, смених с Бемо и той спря. Имам 2 безплатни трансфера преди следващия кръг и 5 милиона и съм без Салах.
Как да стане? Кой да играе? Спрямо това, което говорихме до момента, програма, това, което предстои на отборите, тяхната трудност, естествено евротурнирите, както и предстоящата пауза на национални отбори, съответно по-скоро бих се съобразял за следващите два кръга. Тези, които съм им дигнал меринка, със сигурност са Керкес, Мбемо и Гьокереш. Определено Гьокереш грам не го харесвам в Арсенал, когато става въпрос за игра във вътрешното първенство. Много ми се губи, темпото му е прекалено бързо, физически сякаш изостава и относно програмата на Арсенал, следващия кръг те играят с Нюкасъл, а след това с Уест Хем. Междувременно играят и в Шампионска лига с Олимпиакос. Така че Гьокереш, въпреки че той е единствен нападател и по-скоро като към място и сигурни 2 точки ще ги имам, обаче вършат ли ми работа? По-скоро не. Керкес, програмата няма да им е толкова лесна, виждам, че Слот е склонен да го сменя по-рано, така че пък и той не има съвсем различна роля сега, когато е при Мърсисайдци, така че по-скоро под прицел са ми Керкес и Гьокереш. И сега ще ви дам и горе-долу моите предложения спрямо моят отбор. Едното е Ван де Вен, правя 2 трансфера, взимам Ван де Вен. Ромеро по принцип е доста рисков и агресивен играч, така че по-скоро не бих искал да рискувам там. И в нападение махам Гьокереш и аз всъщност бих рискувал с Исак. Единственото, което ме притеснява е предстоящия съперник и то Палас. Че играят прекалено прибрано и единственото пространство, което остава е между линиите и далечните удари, които са по-скоро възможност за Собослай, както знаем, или центриране от фланговете в наказателното поле, а пък Исак на гъсто не съм сигурен, че специално по въздух ще му е толкова лесно. Липсват ми футболисти на Арсенал, като изключим Гьокереш. Бековете на Арсенал, Тимбери и Калафиори са едни от най-резултатните в фентазито до момента. Така че включването на Калафиори много го харесвам, ролята ми харесва много, много зависи кой играе пред него. Дали е Тросар, дали е Езе, дали е Мартинели, но така или иначе той присъства в последната третина. И Гакпо, защото Екитике го няма в този кръг, съответно това е по-скоро малко по-краткосрочно мислене. Защото се говори, че в случай, че играят Исак и Екитике, Гакпо по-скоро ще бъде ротиран. Това са малко слухове, но да остава Гьокереш. Все пак имам футболисти на Арсенал, Ман Сити, Тотнам, Челси липсват, Палмър ми липсва, ако трябва съм честен и емоционално привързан, но не виждам да има някаква съществена конвертируемост от негова страна. Друг вариант с Калафиори би бил Фолдън. Смятам, че до известна степен очевиден избор. Просто зависимостта на Манчестър Сити не ми харесва, а не съм сигурен до каква степен Холанд ще играе в предстоящия матч, имайки преди слуховете за Холанд. Те също подновяват двубой в евротурнирите. Не мисля, че това би свършило страхотна работа, но Фолдън определено е така, избор номер 3 в халфовата линия или номер 2. Липсващите футболисти на Челси при мен са се усещат доста. Нямам нито защита, където Чалба е водещ при goal contributions по точки. Нямам в халфовата линия, където Ензо и Кайседо като дефанзивни халфове са сред топ контрибюторите за точки и нямам и Жуао Педро, който също е топ 3 за точките. Спрямо тяхната програма, имайки преди, че сега играят с Брайтън, а след което с Ливърпул, си мисля, че е окей. Ако трябва да говорим за конкретен човек, по-скоро бих наблегнал на Жуао Педро. И финално големия въпрос. Време ли е за трипъл кептън или някой от чиповете? Лично според мен, относно това, което сме видели от всички отбори и програмата им, която предстои, чиповете бих ги запазил. Трипъл кептъна бих го бил след около 4 кръга на там бих мислил за него, защото на Арсенал има добра програмата, на Челси има добра програмата, на Ливърпул и на Манчестър Сити. А това реално са най-големите отбори, които разполагат с някакви очевидни избори за такъв трипъл кептън, освен ако нещо не ми штукне и не взема да бия сега на някой от тия срещу Върхемптън. И оттам нататък Wildcard и Bench Booster, защото за мен едното върви с другото. Бих се възползвал от тях точно след паузата за националите, спрямо отбора ми до тогава, но ще видим как ще върват нещата. И фрихита по-скоро ще го пазя към края на полусезон. Така че за сега си седим така и да видим какви трансфери евентуално ще ми щукнат до дедлайна. Влизайте в лигата, абонирайте се. Скоро пускам и видеята от благотворителния матч. Беше неописуемо. Ето малко и оттам. Да. Мисля, че вече един от най-трансферираните, изходящите, най-много...